Здравейте! Настъпи денят, който чакаме повече от месец. Днес ще изтеглим двамата късметлии, които ще обяздят два мощни мустанга. Потребителските имена на всички, които се позабавляваха и трупаха точки в BetHub през последния малко повече от месец, са в компютъра. И сега ще разберем кои са късметлиите. Първата награда, която ще изтеглим, е електрическият мустанг E-Match GT. Имената, както виждате, вече се въртят. Въртят се и се въртят. Теглим победителят. На екрана виждате по-голямата част от потребителското име на победителя. Честито на късметлията и безаварийно. Преминаваме към теглянето на бензиновия мустанг. Имената на участващите в томболата вече се въртят. Въртят се. Въртят. Теглим победителя и ето го и него. Честито на двамата победители, екипът на BetHub ще се свърже с тях, за да уточним как ще получат наградите си. Вие продължавайте да се забавлявате в bethub.bg. Там ви очакват още много страхотни изненади. И най-важното – залагайте отговорно и разумно.